хвърлят камъни. Ела не съм. Тук за... Джипа го скъса вече. Джипа го скъса вече. Видях, че ходи да го мина бе, човек. Не, джипа го мина. Той подгря гумите пресли. Шко бра, ела. Кошка, тази 2,8 на кой е? Къде е 2,8? Синото е 300. Там от момчу град. Момчето, що скърна с аудио? Отказа се вече. Това беше.